брат, като Абе да, точно така. Не знам как да викам. да събереш парите. Колко трябва за... Аз съм много бавен, бе, защо съм толкова бавен? Идва, приятелчето му идва! Идвам, чакай! Идвам! Към мен! Не, вътре влизай! Бой, вътре още хора, брат! Не мога... Давай! Добре, чай да се почина, вътре влезе тос. Ще влизаме ли вътре? Еми, аз останах на малко, чай се хилна. Ще ме удариха. Те тук 1000 човека, брат. Аз съм вътре. Това беше напрегнато. Дай, Твой навътре. е много напрегнато, човек. Колко пари имаш? О, чакай, 48. снер има тук. Да, видях. Дей. Не моля да го прескочим от устрани някакво. Може да го махнем. Давай. Махай едното. Той е пълно с снери тук. Ужас, бе, тия са толкова гадни. Обаче аз обичам да ги слагам. Ай. Дай са. Внимай тук да не таковаш. Политик пенята на центъра има, може да отида на центъра. Но той се избяга, братле. Ама аз защо съм толкова бавен, бе? Те са отгоре са. Ела. Отгоре. Тука. Аз си спих наркотик заради той си бавен човек. Come here, bitch! Падна! Кой? Дай, бия го! насяга О! Help me! Вътре! Чакай, това си тук единьо. Давай, чай, помощ. Хайде, не се ли маха? Махна го. Те се искат да се биеме, тъпите им капани, брат. Айде, долу са. Чакай, идвам. Умри, бе, копел, так, мръсен! Бой! Браво, е, ти го убия, браво. Рип. Тук ме за подаване. Чакай, дай. Така, това Колко пари имаш? 85. Ело, ти почти събра. Аз ще взема бол, чакай, ще си направя тук бол. На този бол по-добре да направиш до халка. Чакай, къде си? Така, чай да се хилна мъничко. Аз се хилвам. Така. Оправям така някакви работи. Help me! Помагам! Ще го заколи, брат! Се склаш ли си? Не бяга. То спуска това? Не, бе, защо го иска бие човек? Бягай! Ран! Опа! Не помагай! Чакай!
Смръдливец такъв. Леле, бягай! Няма, аз Настига. бягах. Настига ни отровата. Фак. Що оцеля с пръчката? Пъти се бе. Го оцеля. Той ми изпуста болата пак. Той го ведо. Как ма харгоса ти, брат? Право ма направи... Ема ти чука ти забих. Ужас. 87 пари. Аз Виж на това нещо, там се вика пратка. Да бе, знам кое е, ама... Чай, че аз пукнах То са тука. под моста. В момента аз ще пукна. Ти не знам как тичаш толкова много. Аз се почувам от време на време. Ми аз да, ама... Като спреш на едно място се почува най-добре. Тез. Трябва да отивам се хилнем някъде. Ай, тук къщата. Давай, let's Значи go! то ще се хилни докато... Аз тука бях преди. Добре, чай се хилна. Дай аз малко. Чай да се оглеждам. Не мога да се хилна, какво става? То колко има? То сме малко бе. Давай, Три те отбора. бързо подвоихте. Три отбора сме или двама семички. Опа, тук има чук, бе. What? Що не си позел? Как бе? Взех всичко тука. Уж. Ще го предаме. Няма се притесняваш. Така. Сега спами, бе, Ботев, Пловдив, ей! Къде са ми модулите? Се примахваме в 5 мода, сега ги няма. Липсват. Фанала ги е липсата модулите ми. Бе, горе не си забрал нещо. Не ми се вярва. Тука Божи да съм забравил. Видях човека, е там отзади, лава. Идвам. Ох, дано не ми свали кръв. Не, добре. Ама бе, това не всичко е. Много е ниско. Колко пари имаш? То спуска поезна пага, е. То само на тормози е човек. 76 имам. Добре. Чакай, няма ли да ни застигнем така? Ладно, сам следвам. Идвам. Самаме от тука. Че ме търсим някакви да ги трепим. Макар че нямам нито армор, нито нищо, ама прат... тук е такова вътре, може да има работи. Пещерата. Чай ще пукна от Тя умора. са другата пещера. Защо почини, ме? Номера преди битка да ти е хубава стамината. То тук е край на мапа. Супер. Тук има къде и повърня. Кой му викаш? Това е историята на тая игра. Тая игра историята пуска въй са трепите. Да. Много добра история. Още кокали. Аз почти събрах за брат Вамена. И аз ако се продам, имам за брат Вамена. Айде да ходим там, дед бяхме. Да се продам. Ти ще ме пазиш. Трябва да... Ще е тук. Да. И ще извикам моята пратка. И само да се... То поезда е тук още. Леле! Аз защо не го виждам? Защо не го виждам и аз? What the fuck? Това беше not fair. Такива отиваме и... се душиме. Свърши май. What the hell? То май тъмън свърши, затова тъй. Ох, шанс. Странно. Се тая. Малко ми тук има някакъв нож на земята. Къде бе, къде? Ще го взема. Той е направен нож. Мизерно. Така. Дай малко да се хилна. Добре, готово. Добре, викам пратка аз. Добре. За голямата брадва. Трябва да се пазим. Ти си стървала кък горе, не? Да, още е луна там чак горе база, дето беше. Ще взема аз един камък така, за всеки случай. Да, трябва да целим пратката да я свалим бързо. Ще дам да отвориш ти да се научи тая пратка, чули, защото аз имам. Добре. От тук ли се викат по принцип? Да бе, на такива места. Натиска шеф и тя вика, ако имаш парите. Бола се прави по този начин. Скати скеп, пръчка и копия прави бол. Тук е всичките крафтинги. Къде е, идва ли е? Колко има живе? 3 отбора и един самичък. Добре. Той е самия, дето ни тормози, май. Да, другия е отбит от мен. Да си го гръмнах. Той зато на тормози. Едва виж горе къде. Да, виждам я. Ела, Мацо, тебе чакам. Сега как са? Фърля пръчка. Аре! До нея мина, бе! Камък! Опа! Аре!
Чакай, още един камък. Оцели го! Аз го оцелих. Ела отваря. Как бе? Аз го целих май. Трак, готово. Давай, взимай, дай си ми ножчето. Кръц. Да ходим да ги търся вече. Давай, не. Такова, колкото става на тебе за такос. Отгоре кой има? Сега пратка ли е? Колко каза, че трябва? 115 трябва. Аз имам 100, имам 80. Трябва да ходим да преберем Random airdrop incoming. Не знаем къде обаче. На втория етаж ще се стори, че има нещо. Аз тук ще рециклирам каквото мога, пък ще видиме. Да. Да не съберем. Има зелена пратка, тук никой няма взела, човек. Как бе? Какво има? Не си ела ще го фаля, вземи го да го продадеш. Слез долу, аз направо ще дам това да го продадеш тук долу. Добре, давай. Тук моля си за я да видиме. Добре, може. Защото това е историята, баних аз в началото, имам история, но не разбирам. Аз се фалиха и там е долу, между двете стълби точно. Да. Кробарче, колко. Виждам къде е рано пратката на нова далече. 20 ще ми останат още 15, там 14. Не имам динамит. На, продай го. Къде го фърли бе? Тук. Къде бе? Къде бе? Его. Тук пред мен точно. Внимай да не... Вземи го и го продай, да не го фърлиш. Да, бе, знам. Добре, значи сега аз ще го викнам. Ма не можеш на това, на друго място трябва да го викнам. Добре да отиваме, айде, 130 имам вече. Давай. Супер. Let's go! Вземеш ти големия чук, аз големата брата с големия чук. Тук е пред нас. Може взема тя кукали. Отида го викай. Аз ще направя армор. Не, ще направя къщата кос първо. Чай да внимаваме. Хоп! 115, 219, ало и айде. Personnel has been confirmed. Хубаво, че тук нещата все още нямат durability да се чупат, иначе... Няма то за какво се чупят, това няма смисъл. Достатъчно трудно се правят. Сега събери камъни, пръчки, съчки. Да, пръчка взех, чай ще я фърля тук, за всеки случай ще взема още една. И трябва да съберем да си направим армори, за да ходим да ги трепем. Мапен кложър, това не е добре! Але, мале, то са... Добре, трябва да я вземем и директно да се махаме, защото ще се затвори пътя. Че сме точно в лошата част. Това ли ни е airdropа? Да, трябва да го вземем максимално бързо. Не дей фърля още много нагоре. Падай бе! Алармата! Познаш тръгне към нас. Не, има време. Не, оцелих. Добре, оцелих го. Отваряй. Тя да нямаш, нали? Отваряй, вътре има армор. Давай. Вземи армора да си го сложи направо. Чакай, няма място. Трябва да фърля нещо. Дай този чука, аз имам място. Старец чука. Ето. Така. Тук вземи това дрогата. Пепър спрей има ли в него нещо? Да, има. Имаш и място. Не само, фул съм в момента. Да, добре, супер, ай. Let's go! Нищо на земята не остана, да? Не, нищо не остана. Добре, давай към мида. Обаче ще трябва... Пари имаш ли някакви останали? 26. Добре, сега тук ще спрем да си направя и аз армор, защото нямам армор. Тогава ще ходим да се бим. Само да застанем на... Да ги разцепиме. Да. Давай. Съединявай пръчки. Ето тук до мене. Нямам място. Остай нещо на земята. Чакай. Точно ще може да ми направиш. То как се крафтва това? Армора? Сега правиш раничка и трябва да ти дам един камък и е готово. Значи от бендейджа, какво правя с него? Пак с пръчката. Да, 3 пръчки и после камък. Не дава толкова много щит колкото твоето. И сега го съединяваш с камъка е тук. Къде е камък бе? Къде виждаш камък? Под краката си точно. Аха. Армора. Това не го знаех. Аз сега знам много рецептите, ама се правя. Ето ти. Мерси. Пълни 3/4 от армора ти. Не пълни фул. Поизна идва газ. Тъмън на време. Аз си оставих тук това нещо, не знам какво оставих аз. Не знам, нещо фърлих, ама давай. Вземи си го Абе зарежи бе! Ще умреш, не знам какво оставих, нещо фърлих. Къде го фърля, брат? Не знам, бягай! Бягам. Бягай. Настигани. Ма не си фърли дрога. Спре ли фърли кофера? Не, спря си в мен, не знам какво фърлих. Другата си фърлял да я беше ползвала. Да, форскина. Тя е много важна. Тук зелена пратка. Ще отворя. Бързо! Има време, спокойно. Динамит!
Давай, давай, рън. Трябва ги... Май тук да не счупиш краката. Леле, това е много гадно. Ох. Скоро печелил ли си? О, тук има пратка! Давай! Ема ти лъка! Никой не е взел. Айде има дрога, да има оранж джус, към оранж джус. Хоп. О, снайпер райфъл! И това какво е? Експлозив майн. Да. О, имам пушка! Ще ги накажа. Пушкалото. А. Чай сам. То динамит някъде ще го поставя, той нали просто си гърми е така като някой. Ама да го заложим е тук. Ела. Те няма го видят. Някъде е тук да кажем. Още няма никой на мид. Е тук го заложи. Къде? Ме е тук, слай го. Тука. Да. Хоп. Или не, знаеш какво, може вземи го обратно. Да. Там не стоиш хубаво. Е тук, ела да го вземеш. И ще го ставим горе, защото отгоре няма го види никой. Е тук на... Чай не, на следващата, ела. Добре. Е тук, между двете, тук точно. Тука. Защото някой може да не го види, разбираш? Да. Някой идва май. Дрога, ела скри се тук. Сега трябва да ги чакаме. Нацепи се. Да, 3 отбора са. Сега стоим и чакаме, няма смисъл да сме първи. Те двамата трябва да се сбият първо. Виж каква сме комбина, брат, аз съм с братата си с големия чук. Машинки. Имам дедамит, нямаме такова обаче. Мен тракър, ама не е нужно. Сега си спих другата и ще стои до края на боя. Ето ги те с Къде са? двамата. Ей там горе. Нямаме само едно такова, изчакай. То си идва, там има... То стръгна, то... Опа, не, скри се, брат. Кървия? Да, скри се, няма смисъл. Изтича ми кръвта, брат, пи ми я. Те си не взеха бомбата, а не са.